Здравейте, скъпи мои челчета, сладки, малки. Тук що се завърнах. От Джамбо. И ще разтоварваме, ще правим боксите, всичко, което съм взел, защото аз вече не съм ползвала тела. И да пазарувах с баба ми и дядо ми. Така че не всичко е за мен. Или повечето неща не са за мен. За жалост. Така. Yes. Почваме. Взехме си една водичка, защото бяхме умрели от жажда, която ще да изпием. И това също ще взехме. Много е сладко, много ме кефи, особено ме. Така, продължаваме. Закачаваме, тъй като ще ходим на почивка. Ох, колко ми стана яко. Да, ще ходим на почивка. Ето. Ще ходя на почивка. Да. И да. Да. Ще ходя на почивка, да. Както казах, закачавам. Такива, защото аз съм насрала на баба ми и дядо ми. И те видях тук с лечетата да изгледат. Но даже има и такова. О, това е много яко! Да, това е етикет от седник. Я да ми си взем. В колата остана. Стикери. За един надпис Happy Birthday. Много ми. Продължаваме с ароматизатор за гардероб, който мирише доста хубаво и орхидея. Харесва ми. Продължаваме с някакви перли, които изглеждат отвратително. Не знам как миришат. Или също не, няма да ги отварям. О, някакъв това. Правихме не такива покривки за село. Още една. И взехме такива хартини за многократно. Взехме също, да, взехме такива отгоре капачета за храната. Сега ще покажа абсолютно всичко, което в кадрата за мен. Сега това няма да го покажам. За мен няма да е много удобно да го покажам. Такова за четки за път, отново за почивката. Мисля, че да взема неща за почивка. Лепинки. Това всеки ми знае обикновени неща. Отново такива за четки. Още едни папароди. Ръкавици. Дет не е за мен, аз бих видел. Това са за мен и за баба ми. Това е много удобно. Това е огледало и като е тъмно, мога да направя ето така. И то е така задръжка и се оглеждам. Колко съм грозна. Ето. И то като ето. Оп. Да. Така. Тампони за грим. Опаковката на това. Това всъщност... е четки за зъби. Отново за почивката. Аз ще ви кажа всичко е за почивката. После ще видим цената. Не сме. Буквално, пичове, буквално за мен има 1, 2, 3, 5 неща. Всичко останало, което ви показах и за... Стига, бе! Платна, 4 платна, такива малки за мини рисунчици. Такива с... това са такива френдшип. Баче аз нямам френд. Зато и
ще се замени. Двете. Това е малко тъй. С диамантен гоблен са прави. Такива, отново за почивката. Може и да не е за почивката, може да си ги спомни друг път, като сме във Варна пак. Също имаше без такова за носа, обаче моя нос е супер чувствителен и още ми също. И влезнали във вода, това се запушва, затова имам тапи, затова имам това. Или шелтониш типки, дете и така си плаши скъти извънземни. Това всъщност ето това огледало и за мен е баба ми, а това си е само за мен. Това е ново огледало. Ето го огледалото на обикновено. Дето се отваря, то също свети. Ето тук тези тук светят. Ето отзад мое копчето, обаче аз... Махни се, бе! Обаче той ще лиш ведне тук и... Да, on-off. Това е и държач за телефон. Всъщност, телефон в момента няма батерия, но ще го изпробвам, ще се сложа на телефона. Просто за да видим как изглежда. Пише съмър на него. На за лято се взех, но може и през зимата да го пълвам. Я не знаю. Ако имаше и уинтър, примерно от едната страна да е съмър, от другата е уинтър, ще е да е яко. Един факт за мен, правя всичко с зъби. Наистина. She's a Polish girl in America. Значи, имам чувство, че ще скъсам това. Просто имам някакво такова, че ще скъсам самата висулка, но не и това, което трябва да скъсам. Изкарахме го. И за Полиш. Едното ще го изкараме. Другото... Просто ще си строша зъбите с него. Не мога. Първо ще си насера зъбите. Сега ще го турим. Пичове, може ли да ми пишете долу в коментарите как се слагате? Добре, стана. Ето яко, обаче аз ще трябва да затварям. Бай!